Здравейте! По БНТ 2 започва предаването Знание БГ от студиото в Пловдив. Ето темите днес. Представително издание по повод 60 години от създаването на Пловдивския университет показва постиженията на факултетите. Първомайското село Искра има патриотична улица. На мисия в ученическия космически лагер. Каква е историята на Националната търговска гимназия в Пловдив? В рубриката «Как да четем» представяме момичето, което предсказваше миналото от Красимир Димовски. След години от създаването си отбелязва Пловдивски университет Паисий Хилендарски повод да бъде направено представително издание за всеки един от факултетите. В студиото сме с професор Мария Шнитър, която ще ни разкаже повече. Здравейте! Здравейте! Да почваме направо. Това е повода. Това е повода и не само това. Всъщност, миналата година изцяло беше посветена на 60 годишната от създаването на нашия университет. Това е втория по големина университет в България. Не бива да пренебрегваме факта, че извън столицата той е най-големия. И разбира се, ние много се радвахме, че в миналата година, макар и тя да беше осложнена от епидемиологичните обстоятелства, можахме да отбележим по един достоен начин тази годишнина с разнообразни събития, концерти, изложби, научни конференции, летни училища и разнообразни други събития. Едно от нещата, които направихме, беше това издание. В тези не толкова дебели книжки... Само да кажем, че за първи път се появява в ефир. Да, това е всъщност това истинската премиера, защото те са току-що отпечатани. Работата по тях обаче отне близо две години. Две години? Защото преди около две години с колегите в един такъв съвет, където се занимаваме с науката в университета, най-общо казано, изведнъж си дадохме сметка, че ние дори не познаваме помежду си научните си постижения. Имам предвид, че филолозите нямат много ясна представа с какво точно се занимават биолозите, химиците не знаят какви са постиженията Няма на педагозите. Няма обмяна информация между факултетите. Между факултетите сякаш има някакви невидими стени, които ние познаваме по-добре колегите си от други институции, от други държави, но не и от съседния факултет. И решихме, че това просто не бива така да остава. И ще направим това издание, което, разбира се, се оказа едно неочаквано предизвикателство, защото ние още в началото поставихме лимит от 50 страници. Тоест, аз ви попитах, когато видях за първи път книжките, защо са толкова тънки. Ами не, те можеха да бъдат и много по-дебели, въпреки, че в тях отразяваме само постиженията от последните 10 години, т.е. в тази декада след 50-годишната на университета. Но макар и в 10 годишна работа, оказа се, че никак не е лесно да избереш от всичко, което се е случило в университета, точно това, което най-заслужава да бъде показано. Как беше организирана цялата работа? Кой всъщност избираше кои от постиженията да бъдат включени? Това наистина е доста трудно. Не беше лесно никак, защото се оказа, че във всеки факултет подходът беше различен. Направиха се едни комисии, които трябваше да подберат най-подходящите неща за включване. Разбира се, тези комисии веднага се оказаха атакувани от всички посоки с най-разнообразни предложения. Всичко се мислеше за важно. Много трудно намерихме баланса между това какво да влезе и какво да не влезе. Сигурна съм, че и сега все още ще има хора, които няма да бъдат доволни, че може би имената им не са споменати по най-достойния начин. Но все пак трябва да признаем, че в резултат на тези усилия ние успяхме в тези две години да включим и да подготвим текста, който според мен дава една обективна моментна снимка на състоянието на научната... Какво показва тази снимка? Как стои Пловдивския университет? Това показва всъщност, че Пловдивския университет е един от най-сериозните, не случайно той беше включен в много краткия списък на изследователските университети миналата година. Това е една много висока оценка, която университета получи и т.е. това ни поставя в особена позиция спрямо другите висши училища в България. Пловдивския университет е място, където се прави истинска световна наука.
Разбира се, в различните области на науката разбирането за световна наука е доста различно. Е, сигурно, да. Това, което правят в химията и математиката, действително има мигновен достъп до световния научен обмен на знания, докато това, което правят хуманитаристите, е малко по, как да кажем, малко повече време има нужда да изтече преди то да бъде разпространено, припознато, оценено. Може би по различен начин се осмислят различните постижения. Разбира се и това е така, но в край на краища това е хубаво, защото ние показваме цялата широка палитра, пастротата на научните направления, на начините, по които се разбира и се прави науката. Тази мозайка от различност, която обогатява. Аз лично беше ли ви интересно да прочетете за постиженията на колегите си? Примерно сега виждам тук от химическия факултет, ами да, от физико-технологичния. Да, аз, например, факултет. Не знаех, че в Пловдив се, в нашия университет, в биологическия факултет, се съхранява най-богатата колекция от определен вид водорасли, които са толкова ценни, толкова уникална тая колекция, че хора идват откъде ли не, за да работят с нашия екип тук. Откъде да знам, че колегите, с които се разминавам всеки ден в коридора и си казвам здрасти, са пазители на едно такова съкровище, защото то е истинско научно съкровище. Как можем ние да подозираме с какво точно се занимават физиците в техните лаборатории или какво точно там се клати в колбите на химиците. Най-после тук това беше обяснено с, така се каже, понятен човешки език, не само това с формули. Това ще да питам, доколко е научен, строго научен или по-скоро популярен по-скоро е езика? По-скоро е популярен езика, въпреки че си има и строго научната част с препратките и библиографията, както ние сме свикнали. Но това е опит да се разкаже на човешки език. Студентите могат и да ползват. Разбира това, се, и студентите начин могат, но ние сме замислили това издание да излезе и на английски, така че то да бъде разпространено в много по-широк кръг. Почти е готова вече. В електронен вариант ще го има. В електронен вариант вероятно също ще бъде разпространено, така че ще може това, което сме били вчера, защото днес сме вече една крачка напред, да бъде разпространено и познато. А може ли ни кажете някои от постиженията, които на вас са ви направили впечатление? Математиците са забележителни. Те правят удивителни неща и такива публикации, които наистина заслужават световна оценка. Химиците имат едно от най-високите в научните класации места в България. Разбира се, точните науки са в една посока развити, хуманитаристите и социалните науки в друга посока. Нашата пловдивска хуманитаристика отдавна се слави като една от най-солидните в България. Имаме много интересни социални науки. Няма да се изкушавам да казвам нито едно име, защото разбира се да, това... Да. Няма как да изредим и да бъдем няма как да избера на едно от имената. Но това, което виждаме в този комплект книжки, тънички макар, е богатия, пълнокръвния и много разноликия научен живот, който кипи в Пловдивския университет. На финал сте много накратко. Предстои ли още нещо по повод чест на 60 годишната? Кажем само, че и 300 години тази година, пък честваме от рождението на Паисий Хилендарски. Точно това исках да кажа. Има и кръгла годишина от написването на историята. От написването на историята, значи то се оказа поредица от празници, един безкрайен празник, както бихме казали. Плавно преминаваме от честването на 60 годишната в годината, когато не само ние, но ние основно ще празнуваме 300 години от раждането на нашия патрон, Свети Паисий Хилендарски, и от 260 години от написването на историята на славяно-българска. Така че това предстои да се случи. Ние имаме забележителни идеи, предстои да ги оповестим. Отново ще ви покажем, когато станат Но университета, Пловдивския университет, ще бъде център на националните чествания по случай тая годишнина, така че бъдете готови да научите повече. Да, благодаря ви и успех. Продължаваме нататък с предаването. Патриотична улица си има първомайското село Искра. Това се дължи на пенсионираната начална учителка Неделя Боснева, която вече няколко години рисува и пише цитати от стихотворения по стените на къщите. Репортаж на Таня Матева и Стояна Танасов.
Всичко започнало преди няколко години, когато жената решила да изпише отказ от стихотворение на Христо Ботев върху оградата на своята къща. Най-напред на улицата написах най-любимия ми стих и предполагам не само за мене, а и за всички българи. Настани вечер, месец изгрее. От Хаджи Димитър на Христо Ботев. Съседите също не останали безразлични. Казаха, няма само да пишеш на тебе тук по стените. Искам и на нас да напишеш. Ма викам, те стените ни ви са оправени, доварите, оградите. Казаха хората, всичко ще оправим, ще боядисаме. Ти само напиши и така започнах. Така постепенно хората от улица Юрий и Гагарин започнали да стягат доварите си, а Неделя да ги рисува с различни сюжети. Каза, аз искам овчарче, да съм бил малък, понеже така ми е професията. Цял живот че съм така. Неделя разказва, че никога преди това не е рисувала. Първите си опити направила с блажни бои, но не й харесало. Продължила да изпробва, докато най-накрая намерила това, което търси. Опитах накрая с бронз. Това имах в момента и ми хареса. Никога не съм рисувала и никога не съм знаела. Даже съм много съм мечтала да мога да нарисувам Левски. Взех четката, започнах и когато свърших, не повярвах, че аз съм го нарисувала. По стените постепенно се появили и други герои от нашата история. Последното, което нарисувах, това е Хан Крум и Иван Асен II. Тези велики държавници, мъдри мъже български, винаги са ме вдъхновявали, само че написах отгоре, къде сте смели, мъдри български държавници, защото искам сега да има такива. А улица Юрий Гагарин, която вече е известна като патриотичната улица, привлича туристи. От всякъде идват хора, питат и ние пращаме снимки. Просто безкрайно съм щастлив, че имаме тая жена в нашето село. Доходят откъде ни ще издоходят? Радват се, снимат. Ученици от селото пък идват при баба Неделя и искат да ги научи как да пишат като нея. Малки деца идват тук с блокчета, давам им четката да се опитват да пишат. Жената вече крои планове за нови образи на съседските стени. Предстои да бъде изрисуван патриархът на българската литература Иван Вазов. Предстои поредната мисия в Образователния космически център в Турция. Все още учениците от България могат да кандидатстват за включване в програмата за тази година. Какво е да си в учебно-тренировъчния център и как реално може да си сред участниците там? Това ще разберем от Мирослава Димитрова от Центъра за творческо обучение, която е основен координатор на програмата за България. В студиото сме и с Теодора Тодорова, Виктория Тумбева, ученички в математическата гимназия в Пловдив, които вече са били в космическия център. Здравейте! Здравейте. Да започнем направо. Какво представлява този космически център? Какво има в него, че е толкова любопитен за учениците от цялата страна и кандидатстват вече колко? 15 години или по-малко? Официално от 2008 от създаването на Център за творческо обучение като такъв работим по този начин, но още 2003-2004 година първите български деца са били там. Значи повече от 15 повече, години да. Всъщност. Така какво представлява център? Има изключително много уреди, които ни помагат реално да си представим какво е да си астронавт и какво е да си в космоса. Уреди, какви симулатори някакви? Да. Или? Които ни показват какво е да си в безтегловност и как реално се чувстваме, когато не сме на Земята. Вие качвахте ли се на тези уреди? Абсолютно. Абсолютно и? Всичко се качваме. И някои а всичко от тях е достъпно за учениците? Ами да. Даже тези някои от тях са тренажери, на които реално тренират астронавти. И е много интересно, тъй като няма къде другаде да видиш и да се качиш на такова. Това доста сериозно звучи. Какво е като предизвик? Какво е усещането всъщност? Ако може да го обясните по някакъв начин. Прекрасно е. Надявам се един ден реално да го усетим реално. Къде? Не е ли опасно? Не е ли страшно? Вие качва ли сте се на... Разбира се. Ръководителите на групите, които са освен мен и учители от наши партньорски училища, между другото и пловдивски учители доста са били на Space Camp,
Ние също се качваме на тези симулатори и участваме активно в програмата. А е този симулатор, който се върти във всички посоки, ти си по средата и си във всички посоки. Не само, има общо 9 тренажора в Space Camp, като да, единият е много такъв интересен, въртиш се във всички посоки, но реално си в една такава стационарна позиция, центъра на тежестта ти се фокусира в около стомаха, в корема. И на практика това, което всеки подозира, когато ви го види отстрани, не се страшно, случва. Напротив, по-скоро влияе на вестибуларния апарат и това е идеята на този симулатор. Той се въвежда в тренировките на астронавтите след завръщането на мисията Аполо 11, когато тяхната капсула се раздрусва. Има много силна турбуленция и Нил Армстронг трябва да я овладее, за да се приземят успешно, тъй като това е възможно, но не са го предвидели по-рано. Вече не се използва точно този модел, но пак е един много интересен. На преживяването за учениците, предполагаме, абсолютно изключително интересно. Разкажете ни какви задачи, как също минава един ден в този център, какви задачи ви поставят, какво правите там? Абсолютно всичко е планирано до цял ден ни занимават. Водят ни на различни симулатори. Един от тях беше скоростно влакче с VR очила, който ни върти с главата надолу. Беше много интересно. Това беше на първото, което ни заведоха. Също има много различни занимания и задачи, които изискват да работиш в отбор и да общуваш с други е много интересно, тъй като програмата е направена не само за български ученици. Задачи? Какви задачи? Мисля, математика, физика? Научаваме материала по много лесен начин, но не решаваме задачи. Като задачи в училище? Да. Не учим от учебници или пък да ни показват нещо. Всичко е реално там. Учим чрез практика. Дават ни задачата, която е да, например, да направим ракетка от хартия. Или пък с една кофа и различни малки топчета и въжета трябва да ги вкараме в тази кофа. И трябва да работиш в екип с останалите и да измислите начина. Също как да приземим картон с крила от хартия и две чаши отгоре, така че нищо да не падне от чашата и пак работим в отбори. Изключително интересно и помага за работата в екипа. На вас хареса ли този начин на преподаване? Не като в училище урока, лекциите, да си записвате, да ви изпитват? Абсолютно. Този е по-различен. Научава се много по-лесно и неусетно. Как реагират децата наистина? Като цяло какви са вашите впечатления? Вие наблюдавате отстрани на този начин на преподаване? Аз трупане на знания. Наблюдавам много активно и отстрани, и отвътре. За мен беше също голямо приключение да придружавам българските групи това лято, понеже и за мен беше първи път. Обратната връзка от учениците е точно тази. В края на седмицата те казват: ама аз научих толкова много неща, а не знам кога. Нямат лекции, нямат теория на хартия написана, но имат точно такива занятия, където всеки път се повтарят нещата. Тоест, един път гледат филмче, един път гледат някаква интерактивна презентация, после нещо изпълняват. И на практика знанията не са много като обем, но пък се научават доста по-ефективно. Това, което мен най-много ме впечатли, което за мен е най-силната част на тази програма, е именно развиването на тези меки умения, т.е. фокуса върху уменията, а не знанията, защото те са също ключово важни за живота ни по принцип и тук на Земята, но и за живота в космоса, тъй като работата в екип, сработването с останалите, работата в междукултурна среда, с чущ език, това да решавате проблем заедно. Това също е изключително полезно. Аз разбрах, че приятелства много имате от там, които и в момента поддържате. Така ли наистина? Да. Да, така е. Интересното е, че приятелствата не са само от български ученици, ами от други държави, в нашия случай от Румъния и от Турция. Да. Какво бихте казали на тези, които сега предстои да кандидатстват? Чудят се още дали да кандидатстват, да отидат в този космически център. Защо да отидат? Какво ще научат според вас? Защото е едно прекрасно преживяване, което никак не е за изпускане.
Да, незабравимо е това да се запознаеш с различни хора, с различни интереси, но да ви събира това общото космоса и да общувате на различен език, английския. И се научават много неща неусетно, както казаха. Добре, да завършим с вас, с това само да припомните крайния срок и все пак темите на есетата. Да, с две думи, начинът да се стигне до Space Camp Turkey, освен очевидното пътя с автобус до там, е участие в нашия конкурс за есе или видеоесе. Темите ги обявихме още ноември месец. Са много интересни и актуални. Тази година са специфично космически и идват от наши бивши възпитаници. Всичките теми, трите. Крайният срок за есето е 6 февруари. Има още време. Точно така, още един месец горе-долу. След като получим кандидатурите, тези есета ще бъдат проверени от експертно жури и най-добрите ще бъдат наградени с пълни частични стипендии, а тази година имаме и доста допълнителни спонсори, така че възможностите са дори повече. Добре, благодаря ви и успех на вас. А сега екипа на рубриката 10 000 крачки от Пловдив ще ни разкаже част от историята на Националната търговска гимназия. Националната търговска гимназия. Това училище с над 110 годишна история. Впечатляваща сграда и кохорта от бележити възпитаници и преподаватели. През годините сградата на гимназията е приютявала многобройни начинания. След Първата световна война тук се провеждали обучителни курсове за уволнените офицери, останали без работа. В края на Втората световна е имало военна болница за съветските войници. След това приют за деца от Югославия. По-късно тук са положени основите на Пловдивския медицински университет. Днес възпитаниците на гимназията са създали многобройни клубове по интереси, имат училищна телевизия и вестник, работят по свой проекти. Атанас Начев е избрал гимназията под влиянието на своята баба, която е преподавала тук икономика. Сега той оглавява ученическия съвет. Идеи се раждат всеки ден в Еврокуба и някои от тях биват осъществени, други остават само идеи. Един колектив сформира един проект, свързан с оризови чиники, които да бъдат рециклируеми и да могат да се правят по-лесно и по-евтино, за да могат да бъдат използвани от повече хора. Честно казано, много ме привличаше самата сграда. Тук така винаги ми изглежда като някакъв дворец, нали, по-интересно. Така че самата форма като малка ми е въздействала по такъв начин. Когато пътувахме с дядо покрай сградата с 16-ката и той ми казва, е тук един ден, тук ще учиш. Според мен ще това е една магия и една магична наука. И всъщност за мен е изумително как може само в рамките няколко шифъра и няколко реда да кажеш толкова много информация. Петя Йорданова се занимава с графичен дизайн и изкуство. Защото в днешно време света по такъв начин се развива, че човек трябва да знае как да борави със своите финанси. И много е трудно един артист в България да намери своето поле за изява и по този начин той, имайки тази финансова грамотност, икономическа култура, той ще намери друг спектър на своето призвание. Цялата история на Националната търговска гимназия в Пловдив ще разберете в 10 000 крачки този четвъртък от 17.50 по БНТ-2. А сега в рубриката «Как да четем» гостува професор Ина Пелева. Здравейте! Започваме годината отново с интересно четиво. Да. Нещо чакано доста години. Да. Става дума за сборник с 13 разказа на Красимир Димовски, момичето, което предсказваше миналото. Признавам си, че моето си скришно тайно заглавие на тази книга е завръщане. Тук има прекрасни истории, представящи света през очите на детето. Любовта, старостта, смъртта, големите исторически катаклизми. Но не са детски истории, това са да уточним. Не, това не е книга за деца. Но подаръкът е, че можем да видим нещата по друг начин, да си припомним колко от места на детската гледна точка спрямо това, което на нас не се струва самоподразбиращо се. Защо казвам завръщане? Защото от една страна автора се завръща при своето начало,
Тук присъстват сюжети, които са въобразявани още през 80-те. Част от тези текстове ги има в Ние кавалеристите, първия сборник, първата авторска книга на Красимир Димовски. Върху произведенията е работено, върху заглавията е работено. Но заедно с това, нека припомня две аксиоми. Уж ги знаем, ама като видим такава ярка реализация, винаги се сепваме. От една страна, за добрата литература няма времеви граници, очевидно. Защото това са наистина силни, по-своему разтърсващи текстове. И 89-та година, много стръмна така разделна линия в живеенето ни, обаче не ги е направила по-малко вълнуващи тия текстове. Освен това, другата аксиома, която трябва да си припомним, ако ще и нещо създадено преди време да се възпроизведе съвсем същото, след време новия контекст го прави друго и различно от самото него. И като говоря за завръщане, тази книга много милостиво, много нежно говори на разни наши носталгии. Имам предвид това, че тя ни връща в едни светове, в които хората са мама, татко, баба, дядо, сестричето, приятелчето, момичето от съседната къща. Няма го този глобализъм. Точно така. Това е малкия, уютния свят на българското село най-често. И покрай срещата отново с тези текстове, си даваме сметка колко ни липсва това. Напоследък наистина се пишат и нови книги за българското село, но толкова красива и искрена живопис отдавна не сме си припомнили, не сме се срещали с такова нещо. Като говоря за завръщане, да обърна внимание върху това, ще ни се мернат в тия истории някакви далечни отблясъци, примерно от Йовков, фатални любови, фатално красиви жени, селянина и войната, да кажем, селянина, слушащ житата. Изумително докосващо е това неща, като присъствие в този сборник. Ще си спомним на места, може би, за Радичков от последно лято до Барутен буквар. Видях дори сравнение с Маркес. Например, да, но аз се радвам на това връщане към български. Някакви важни темели. Ще ни се мерне Хайтов включително. Дори горчиви страници на Ивайло Петров за жестокостта на това толкова красив и скъп на сърцата ни свят. Някак си напомнят тук текстове. И да, като става дума за това разговаряне между преди и сега, за мен е особено важно съседството на два текста в рамките на този сборник. Единият разказва за човека противостоящ спрямо властта, който плаща за това. И действието се развива преди 44-та. И другия? А другия разказва за човека, който се противопоставя на властта след 44-та. Добре, аз ви благодаря. Някаква везна е изравнена. Отново изключително интересно, че това наистина подходящо за старт на новата година. Тази дълго чакана книга на Красимир Димовски. Благодаря ви. Това беше всичко в предаването за днес. Останете с програмата на БНТ2.